вчера го изтеглих пупче. 14 лева съм. Ще играем на хълга. В момента съм вот там, вот стари. Team match, let's go. Team has scored for the first time. Пишете в долу коментарите как да играете PUBG. Молча, наверное, помогу, что тут... The red team is in the lead. Clear. Killing spree for the red team. Victory!
кутиите, пишете в коментарите дали се втора част, може да играем на класик. Ако искате помощ.